представлява безпокойството? Нищо не си заслужава безпокойството. Абсолютно нищо. От този момент до края на дните си може да се безпокоиш за своето бъдеще, но това няма да промени нищо. Всъщност безпокойство е тогава, когато мислиш и се страхуваш какво евентуално би могло да се случи или да не се случи в утрешния ден. Но ако си в процес на действие, което ще доведе до желан резултат за теб, то тогава вече не си в режим безпокойство. Независимо колко се безпокоим за дадено нещо, то едва ли би довело до неговото подобрение. По-вероятно е да ни попречи в настоящия момент да се справим. Голяма част от вашето безпокойство е свързана с неща, които са извън вашия контрол. Може да се безпокоите за политиката, за икономиката, за войната, за бъдещи болести, но това няма да доведе до благоденствие и здраве. Нещо повече. Катастрофалните събития, които най-често ви тревожат, се оказват далеч не толкова ужасни в действителност, а за разлика от картините, които рисувате във вашето въображение. Какъв е начинът да преодолеем безпокойството? Започнете да разглеждате настоящия момент като време, което трябва да се живее, не като време подвластно на бъдещето. Когато усетите да се надига тревога във вас, си задайте въпроса: какво се опитвам да избегна? Заемете се активно с това, което се опитвате да избегнете. Действието е най-добрата противоотрова срещу безпокойството. И осъзнайте в дълбочина колко глупаво е безпокойството. Благодаря ви.